Писна ли ти в един месец да имаш много продажби, а в следващия пълна тишина? Колко дълго още ще гадаеш дали изобщо това работи за теб? Не. Проблемът не е в продукта ти и не ти трябва ново лого или сайт. Трябва ти система, която превръща всяка страст в прогнозиран доход. Представи си, че знаеш как да започнеш разговор така, че отсреща да те слушат с интерес, да не гониш хора, а да ги привличаш. Това не е вродено умение. Това се тренира и можеш да го направиш още сега. Без повече объркване, без повече насляпо. Ако и ти искаш да продаваш уверено, но по-човешки, през сърцето си, по твоя начин, кандидатствай за моето 21-дневно практическо предизвикателство "Продай със сърце". Стартираме на 28 май. Побързай, защото местата са ограничени. Така че последвай линка около видеото или в био и кандидатствай.